Здравейте за трети път тази вечер, понеже първото видео бъгна, а на второто ми заби компютъра. Аз съм Марко Стоев Стренджера и за трети път ще се опитам, надявам се този път видеото да не се щупи, да ви покажа едно от най-странното нещо, което някога съм изпоръчвал по интернет. Става въпрос за котешки грамофон. Да, точно така, котешки грамофон, който логично е направен за котки и в комплекта няма котка. И в момента котката гледа грамофона, както и да е. Бях направил едно страхотно видео, в което ви показвам всичките части на грамофона, сглобявам го, обяснявам кое какво е, но видеото крашна, така че просто ще ви покажа готовия грамофон. Ето, ще загубите част от чара, но какво да се прави, това е положението. Всичко е направено от картон и беше в ето този плик. Има в общини 5 части, всичко е направено от картон, без нещо, което държи плочата, което е една дървена пръчка. Иначе, да, както виждате, грамофона си има, всичко си му е нарисувано, I love tuna, run dog run и така нататък. И да, ето е плочата, ето тази част с рамото на грамофона. Отдолу има също интересни надписи. И това е в общи линии. Грамофона е епичен. Ето може да видите другите неща. Сайтът, в който си поръчах нещото, се казва cqk.com и впечатляващото е, че поръчах нещото на 3 на обяд, даже не на обяд, към 4:30 и пратката ми пристигна в България, от Англия в България на 5 по обяд, което беше шок и ужас. И това е грамофона, малко да се свича на грамофон. Ето го нашия гост музикант Макето, който не проявява никакъв интерес към грамофона. Що се изкара кълата, ще трябва да свикне малко, но ако имаме развитие в музикалната кариера на Макето, със сигурност ще... Да, Мако, това е грамофон, виж какво. Скречваш? Да, явно Мако не е роден за музикант. И въпреки, че Мако не е роден за музикант, това е наистина един пократително як продукт, който ме радва изключително много заради дебютщината. Просто си представям как тия хора си седат и са такива. Трябва да измислим някакъв нов продукт. Окей, нека да направим грамофон от картон за котки. Със сигурност е била много продуктивна среща, но крайният резултат е впечатляващ. Мако, както винаги, проявява по-голям интерес не толкова към грамофона, колкото към парченца хартия, които могат да бъдат обменни на около.
Това е Cat Plate Cat Scratch пада, който е част от Cat Playhouse комплекта, и в следващото видео ще ви покажа другото нещо, което лови по-извъдното, другото самия грамофон. Да, е сега това видео.